Аз съм доволен от това, което постигнах за гимнастиката за България, защото от изпълкома и от съвета, от кансъл, така наречения борт, само 4 души останаха от старото ръководство. И аз съм в тези 4. Или на практика 59 гласа получих от половината от 118 национални федерации, което мисля, че не е малко. Аз си задам въпроса защо е така. Първо, за да се избере някакъв човек, се гледат три неща. Първо, човека, характера на човека. Второ, какво прави за своя спорт и в трето, от коя държава е. Аз мисля, че и тези неща съм от България. Направихме много през тези години. Всички знаят, че сме провели 5 световни купи, 2 европейски първенства, 1 световно. Следващата година е световното. Или в крайна сметка, защо съм доволен, защото ако не бях до сега в съвета на Световната федерация, световното първенство 2017 нямаше да бъде в България. Това е първото. Второто, сега януари месец ще бъде интернационалния курс за съдиите, който се провежда на 4 години веднъж. Също ще бъде в България. Така че моето присъствие там явно се отразява положително на българската гимнастика. Очаквахте ли да ви преизберат за втори мандат? Не трябва да се пошегувам, но аз на нашите колеги казах, че ще бъда в тройката. Но 2 гласа не ми стигна за тройката. С 5 резултат признах. Така че близко 2 гласа, 59-61 са двама колеги отпреди, пред мене, но долу-горе до тройката. Аз съм единствения, който съм извън спорта гимнастика, избран в такъв форум, нали? И пак казвам, защото все пак имаме някакъв авторитет като федерация, която провеждаме на ново високо ниво нашите спортни прояви, които са в България. Това също наклонява визните, така си мисля аз. И второ, имам един недостатък, съм доста контактен човек, познавам почти всички хора, даже някой ги познавам по изнамена, те ми знаят името, това също дава отражение. То е съвкупност от качества, от работа, от взаимоотношения. И хората, като пуснат гласа, предполагам, не съжаляват. Какво ще се опитате да постигнете в следващия мандат на този пост? Еми, 4 години ще се работи за развитието на нашия спорт. Първото нещо, което искаме е да увеличим броя на състезатели по скокови батут на Олимпийските игри. Има вече такава нагласа, има възможност да се включи и пътеката, има възможност да се включи и синхрона. Така че битката ще бъде с цялата комисия, която ще присъства на съдийския курс през януари месец в София. Точно това ще бъде първата задача, да настояваме чрез новото ръководство на гимнастиката, да настояваме пред Олимпийския комитет за увеличаване броя. Някакси е ненормално 16 души. Първи ден 8 отпадат, 8 продължават и свършват с Олимпиадата. Знаем, че е трудно, знаем, че някъде трябва да се намалят бройките, но възможно е, възможно е. Има такава нагласа. Ще борим и нашия спорт още до година да спечели медали на световното първенство и да затвърждаме. Ние вече пораснаха децата, имаме младежи, имаме само един мъж, който ще участва. Ще видим сега от малко да качим горе при младежи до година. Но като пораснат, ще берат ядови, както се казва, другите отбори. А какво мислите за новия президент Муринаре Ватанабе, който е призбран? Все пак той има така добро отношение спрямо България. Той е добър приятел на България. Говори даже не лошо български. Млад човек, амбициозен. Само да кажа, че той за няма една година обиколил 80 държави. 80 държави с помощта на посолствата и държавата. Когато се казва държавна политика, това е държавната политика. Чрез посолствата той посети тези държави, агитира по свой начин и не случайно той получи 100 гласа срещу 19 на неговия противник. Но това е политиката на Япония. И сега по време на Конгреса също изявяваха тяхните действия, що се отнася до президента, до отношение към спорта. Това са японците. Така че ще помага за това, което настоявам. За батута и за другите спорти. И за спортна гимнастика, и за художествена, разбира се, акробатиката. Добър приятел и мисля, че това, което ние ще пожелаваме и ще искаме от него така за положително развитие в бъдеще, ще го получаваме. Така мисля, че ще бъде.